Здравейте и добре дошли в първи епизод на Artcast, или подкастът, в който ще ви разкажем за една специалност в Национално училище по изкуствата Панайот Пипков Плевен, която цели да достигне до нови публики. А първият ни гост е самата тя. Жената, която е хванала рулят на кораба здраво и ни изкарва стремглаво напред. Детелина Станева. Здравей, Детелина! Дени, много кют така Да. представяне. Благодаря ти. Здрасти, Дени. Hello. Как си? Добре, ти как си? Екстра след 50-те въртелето. Така. Окей. Ами да почваме ли? Да почваме. Добре. Така ще го кажа малко като в драматургичния анализ. Дай малко исторически контекст за теб. Добре. Моят личен исторически контекст е: завърших надфис 2021 в класът по режисура на професор Пламен Марков. Към теб ли гледам или към камерата гледам, хора? Я ме изрежисирайте. Порежисирайте ме малко. Така. Към камерата и към него, не е нещо. Да, гледай къде. Здравейте. Не знам, ако искаш нещо да наблегнеш, Нали? Завърших през 2021 година в надфис Кръстю Сарафов. В класа на професор Пламен Марков, режисура за драматичен театър. След което работих и работя все още като режисьор на свободна практика, на независима сцена. И от 2023-та преподавам на вас. Ей. Добре. Доста лаконично, доста. Има време. Добре. Ще стигнем до... Време е и за първата ни изненада в нашия подкаст. А именно блиц рундът ни, в който ще си задам 5 въпроса. Така, готова ли си? Готова съм. Първи въпрос. Любима пиеса? Пиеса като пиеса или като представление? Разбирай го както решиш. Макбет. Добре. Топло осветление или студено осветление? Топло. Реанимация живот на ново или жената Макбет? Жената Макбет. Екстатичен театър или документален театър? Екстатичен театър. И последно, Бергман или Дейвид Линч? Не може така. Дейвид. Добре. Окей, нека продължим с историческия контекст. Защо режисура, а не актьорство? Така, аз цял живот имам отвратителна сценична треска, ама непреодолима, ужасна. Ето ти още малко исторически контекст. Аз завърших нашето училище, вашето училище, го завърших с пиано. И най-големият ми кошмар беше да свиря пред хора. Разбираем. Ужас неземен, след което тръгнах в школата към драматичния театър. Там се чувствах по-добре, понеже вие много добре знаете как е, като играеш не си себе си, има зад какво да се скриеш, има някакви обстоятелства, които не са твоите обстоятелства. И беше малко по-добре, но никога не ми е било много комфортно да съм на сцена. А пък винаги много съм искала да се занимавам с театър. И открих режисурата като начина да се занимавам с театър, без да си причинявам този ужасен дискомфорт от сценичното присъствие, като в последствие открих, че режисурата си крие своите дискомфорти. Все пак, но да. Така си, както всичко, с плюсове и минуси. Добре, а какво си завършила в НУИ? Пиано. Добре, а защо заряза? Образно казано, пианото. Не, абсолютно си го зарязах пианото за един момент. Може би най-вече заради сценичния фактор. Защото ако си пианист, реализацията ти е да бъдеш концертиращ пианист или преподавател, което нито един от двата варианта не ме устройваше. Фън факт, кандидатствах оперно-симфонично дирижиране в консерваторията и ме приеха и се записах, но ме приеха и в академията, така че да. Но да. Nice. Обичам ансамбловата работа. Да. Окей, добре. Къде и как дойде идеята за преподаването? Така. Аз всъщност винаги съм искала да преподавам. Още откакто бях в школата, моите преподаватели там ги гледах и си казвах, боже, искам да стана като тях, като порасна. После някак си покрай цялата надфис лудост, тази идея
отиде на заден план, защото е достатъчно трудно да намериш начин да се реализираш като режисьор, особено независим. Та някак си нямах време да мисля за тази си мечта и да преследвам тази си цел, при което се прибрах тук в Плевен да направя есенна соната, Бергман. И най-неочаквано се освободи място преподавателско в училище. И аз много на шега, много на майтап си подадох документите и CV-то. Така се върнах към тая си мечта. И даже сега, като ви преподавам тук, ми се връщат жестоко много спомени как всъщност съм мечтала точно за това, като бях ученичка. Да. Много яко. Добре, за първа година преподаваш теоретичните предмети в училище. Да. Как е? Ами с вас е много приятно. С вас е много готино. Да. С вас ми е много приятно, много готино и въобще е жестоко осмислящо, защото аз, честно да ви кажа, не знам много какво правя. Действам много интуитивно, много опипом и всеки път, в който ми напишете тема, някаква разработка на някаква тема, като ми напишете, аз си казвам, боже мой, явно все пак правя нещо като хората, защото пишете много добри теми. Така че да, с вас е много удовлетворяващо, иначе е доста страшно. Да. Сложно е, защото аз имам едни натрупвания, които са много комплексни и изведнъж трябва да ги синтезирам в някаква информация за хора, които все още нямат тези натрупвания. И е много сложно, защото аз разбирам някои неща, за мен някои неща са много очевидни, за вас обаче, разбира се, не е така нормално, защото нямате толкова много теоретични, исторически натрупвания и театрални. Така че този преход на обмен на информация е малко сложен, но вие се справяте супер добре. Даже мисля, че мисля си, че ако бяхте едни други хора, ако не бяхте вие, щях да съм много зле като преподавател по теория. Всъщност мисля, че вие правите работата успешна, предимно. Thank you. Тук е момента да кажем, че и всъщност Детелина е записала магистратура. Да. Къде? Какво? Как? Надвис. Отново записах театрално изкуство в образователната среда, което е нова специалност. Тя е междууниверситетска, между Надвис и АМТИ в Пловдив. И всъщност тази специалност цели да произведе театрални преподаватели, театрални педагози, хора, които не просто се занимават с театъра, с това как се преподава театъра и как театърът може да стане една неизменна част от образователната система въобще. Така че много хубава специалност. На този етап съм много доволна, много е полезна. И мисля, че да, за хора като мен, колеги, които преподават, особено в гимназия, особено когато работят с тинейджери, с подрастващи хора, хора в уязвима възраст, е много важно да човек да си свери часовник. Да, of course. Добре, приключихме с историческия контекст. След този абзац продължаваме с новият абзац. А именно, вече загатнахме леко какво изучаваме, но кажи все пак какво покриваме в тези 5 години обучение. Така, и това сега тук давам идея, може на постпродукция да го забързате и да стане много смешно, но така, изучаваме актьорство за драматичен театър, актьорство за куклен театър, пантомима, сценично движение, художествено слово, техника на говора, история на театъра, драматургичен анализ, вокално обучение, солфеж, танци. Май го казахме сценично движение, казахме пантомима. Пропускам ли нещо? Какво преподавам? Казахме го актьорството. И имате вече разширена подготовка, имате производствена практика. Да. Добре. Така, вече за болната тема на всеки, който иска да кандидатства. Изпитът. Ма каква болна тема? Значи, изпитът ни е елементарен. Подготвяте си, здравейте, бъдещи кандидат-ученици, подготвяте си един монолог, може да е комедиен, може да е драматичен, няма значение. Важното е да е от драматургично произведение, което означава какво? Пиеса. Означава, че има име на персонаж, 2 точки, реплика. Име на персонаж, 2 точки, реплика. Драматургичен текст.
Монолог. Монолог означава дълга реч, дълга, къса, кратка, дълга, средна. Най-добре средна, така по дължина. Реч на един човек, един персонаж на сцената, който обаче в драматургията е важно, че говори на някого в някаква конкретна ситуация и се бори в тази конкретна ситуация за едни конкретни неща. Така че монолог, стихотворение, басня всички знаем какво е. В баснята давам жокер, специално, ексклюзивно за вас. Може да използвате моят код Детелина... Детелина 10! Детелина 10! Жокер за баснята. Вземете си басня, в която говорят много животни. Защото ние искаме да ви видим как може да сменяте характеристики от едно животно на друго животно. Искаме да видим, че не ви пука дали изглеждате смешни, глупави, дали ще се изложите. Така че басня са животинки. И стихотворение да ви харесва. Не да са ви накарали в училище на сила да го научите наизуст. Да ви харесва това стихотворение. И песен. Песен да ви харесва. Не търсим песци. Танц е по желание. Танц е по желание. Значи хора, танц е по желание. Ако искате танц, ако искате да ни покажете как танцувате, be my guest, направете танц. Аз много се радвам на танците. И това е изпитът, за който изпит ние от преподавателският екип даваме консултации всяка година от февруари до юни. 2 пъти в седмицата, сутрешен час, следобеден час. Помагаме ви, не ви оставяме сами да се борите с живота. Така че да, не е болна тема. Да. Що, твой изпит беше ли гаден? Охо. Така, заяждаха ли се? Гледаха ли те лошо? Не, беше между другото по-добре, отколкото очаквах. Просто бях много притеснен. Приготвях се. Не си оставяйте нещата за последния момент, скъпи приятели. Моля ви. Последните 3 дни съм се подготвял. Не. Така не се прави. Дени, това не трябваше да ми го казваш. Така не се прави. Така, не правете като Дени. Да, Дени моля ви просто се. е много талантлив, много обаятелен и така. Дени е някакво изключение от правилото. Не се подготвите за 3 дни. Елате си на консултации от февруари. Те са безплатни, между другото. Да, абсолютно. Да. Ако имате проблеми с намирането на материали, ще ви се предложат материали. Да. Нали, в крайна сметка. Дай малко още хакчета, tips and tricks, лайф хакове, за как да се подготвят. Как да се хората. Подготвят. Елате на консултации, работете с нас материалите си и като дойдете на изпит, бъдете си спокойни, бъдете си уверени в себе си, стойте си зад решението. Всъщност най-важният хак, ние оттам трябваше да започнем. Да. Не си я причинявайте тази професия, ако не го искате наистина. Да. За тази професия човек трябва да има не просто желание, необходимост, вътрешна духовна потребност. Така че, да, много е важно. 6 ръце. Защото... 6 ръце, 8 крака, 36 мозъка, 56 сърца. Въобще, да. Но най-вече тази професия става с... Как беше? Взаимна любов и вяра. Колкото повече любов и вяра, толкова повече творческа лудост и радост от процеса. А за това са нужни артисти. Емоционално възбудими и заразителни. Актьорството не е за темерути и дебелокожи. Медец на сърцето ми, да. Да, това се иска за тази професия. Иначе ние на изпита може да потвърдите. Ние сме много готини, не гледаме лошо, не се... Не са травматизирани децата. Не. Не гледаме лошо, не се заяждаме. Въобще, ние не изпита... Нещо, което вие учениците и въобще хората, които сте поставени в ситуация да кандидатствате някъде, не знаете. И сега ви издавам тайна от другата страна. Ние искаме да ви харесаме. Ние искаме да ви приемем. Ние искаме да имаме големи класове с много хора, които са отдадени и работещи. Така че всъщност всички задачи, които ви даваме, всички въпроси, които ви питаме, те не са с цел нещо тук да ви прецакаме, да ви саботираме, да ви смутим, да ви накараме да се притесните и да ви стане неудобно, нещо да ви се заядем, да ви се скараме. Не, с всички тези въпроси, успешно или не,
Ние се опитваме да ви помогнем да се представите възможно най-добре. Да, абсолютно. Получава ли ни се винаги? Не. Всички Опитваме сме ли се? хора, Да. в крайна сметка. И важното е нагласата. В смисъл, това е М. нещо, което може да ти изяде главата, в крайна сметка. Зависи къде ти е ума в цялата Мгм. ситуация. Просто трябва да сме хладнокръвни убийци. Точно така. И тук и сега. Абсолютно, Тук и да. сега. Добре, разкажи малко за задачите, които давате по време на изпита. Ами те си според човека. Мгм. Сега, според мен, вие ако си сравните тук историята на кой как му е минал изпита, сигурно няма да ви се засекат задачите да са едни и същи. Сега, има си някой генерални, ако някой е много притеснен, ако говори много тихо, винаги го караме да застане някъде по-далеч в пространството, за да може да се опита да пробие звуково, да стигне до нас. Това пак е с цел да помогнем. Мгм. Така че те задачите си според човека и според материала. И зависи как го усетим човекът на момента. То зависи от състоянието на кандидатстващия, зависи от нашето състояние, от това този материал, който е избрал ученикът, какви асоциативни връзки предизвиква и в нас. Така че да, то си има един набор от задачи, с които си работим всички, Мгм. но се случва и да си измисляме на момента. Абсолютно не е нещо, което сме прилагали, практикували, прочели в дебелите книги. Дори на момента си измисляме задачи. Мгм. Само и само да ви помогнем. Абсолютно. Ами хора, това е за изпита. Не се притеснявайте, моля. И всичко ще бъде наред. И всичко ще бъде наред. Не се притеснявайте. Не се притеснявайте. Тук сме за вас. Така. Ами това е за изпита. Добре. Сега малко за разликата между работата с подрастващи и работата с професионалисти. О, много странно, защото по много критерии, по много фактори, в много аспекти, работата с професионалисти и работата с вас абсолютно се припокрива. И извинявайте, колеги професионалисти, ще го кажа, по много критерии и фактори работата с вас е много по-приятна и благодатна. И сега ще обясня защо. Защото вие имате много повече доверие, много повече ни вярвате, много по-склонни сте да се впуснете в нещо, което не сте много сигурни дали ще се получи, дали ще е подходящо, много по-склонни сте да си играете, което всъщност е нашата професия, да си измисляме неща на ушки и да си играем. И колкото по-млад е човек, толкова по-склонен е към игра, към това да се играе. И като пораснеш, ти става трудно. Защото като пораснеш си изморен, разочарован, вече имаш някакъв неблагоприятен опит, който те кара да си внимателен, нителен, понякога до безобразие, да се съмняваш във всяко нещо. Вече, особено когато съществуваш в някаква конкретна сфера и си на един конкретен пазар, знаеш, че не можеш да си позволиш да се провалиш, защото ти се опитваш да градиш име. Докато при вас това го няма. На вас не ви пука. В смисъл, знам, че ви пука, защото пък вашият социален живот пък е в някакви отношения много по-стресиращ от живота на възрастните хора, но от това не ви зависи ипотеката, сметките, покрива над главата, името ви в обществото, защото дори при вас някакси социалната ви персона да пострада, вие тук в този контекст много добре знаете, че сега завършвате след малко и може да бъдете съвсем различни хора, да живеете съвсем различен живот и да започнете някъде от начало. Така че да, много хубаво се работи с вас, много благодатно, много лесно и аз мисля, че това важи и за всичките колеги, не само за мене. Но покрай вас някакси и ние си възвръщаме тази първоначална жажда, потребност да си играеш, да се забавляваш.
първоначалното вдъхновение, първоначалната любов към професията, преди да си се разочаровал 1 милион пъти. И да, и го поддържате това някакси живо и в нас, което е много хубаво. Да. Добре, ами така, сега, какво е есенен театрален фестивал? Есенен театрален фестивал е фестивал на специалност драматичен театър към Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, град Плевен, и се провежда за 2-ра година в нашия град. Това е есенен театрален фестивал. Искаш ли подробности за програмата? Да, желая подробности за програмата. Добре, значи ето тук Хриси някъде ще намонтира програмата. Ето я програмата. Да. Здравей. Да. Така, ето тук някъде ще е програмата. Започваме с улично шествие на 26-ти, ден неделя, от 6 часа, в което улично шествие ще участват учениците от Духовия оркестър към училището с диригент Румен Петков. Ще бъде много готино, ще бъде много забавно, ще бъде много импровизирано. Да. Да. Знаем ли какво правим? Не. Но то в това му е чара, в крайна Ще стане ли яко? Да. Само да не вали. Няма да вали. Манифестираме, че няма да вали. It's okay. И в следващите дни на колко плевенски сцени? Илия Бешков, галерията Читалище Лик, Читалище Извор, Център за работа с деца. На 4 сцени ще се играят повече от 4 от нашите представления. Ето тук са някои от тях, които можете да видите. И за финал ще завършим с Open Mic на 31 октомври от 18 часа в Арт Клуб Плевен към читалище Парашкев Цветков. Нашият Open Mic сме го заглавили като страшни смешки. Оговорихме се, че това е камерата за смешки, така въвеждам в контекст. Страшно смешно ще бъде. Да. Of course. Да. Of course. Да. Доста импровизирано, но в това му е чара. Да. Бих казал аз. Добре, какво да те питам, за да пълним време? Чакаме. Трябва да си измисля нещо. Така, аз през това време представям екипа зад кадър, които са Христина Георгиева, Мария Магдалена Тошкова, Виктория Найденова, Краси Илиева и Стефи Иванова. Ей, Стефи! Тях ще ги видите като водещи в някой друг епизод. Но да. И в момента не гледат оплашено, не. Не, гледат с ентусиазъм и блясък в очите. Yes. Защото нас не ни е страх да си говорим с нашите преподаватели. Те не са травматизирани. Не, нас не. На нас ни е много приятно. Гъбки ръбки. Ако искате да разберете защо са тези гъбки ръбки, елате на нашето представление на 29 октомври от 12 часа в Център за работа с деца. Ако искате да видите този за следващия епизод домашно давам да му измислите име. Да е вярно. Ако искате да разберете кой е той, ако искате да знаете неговото име, елате на нашето шествие на 26 от 18 часа. Ако искате да видите тези мистични лампички. Те не се виждат. Ако искате да видите тези мистични лампички, елате на нашето представление. Кога беше? На 30 октомври от 15 часа в читалище Лик, Омагьосаната гора. Между другото е готино, елате. По Шекспир е мистично. И не е скучно. Ако искате да знаете защо плакатът е зелен, не червен, елате за да разберете. 28 октомври, 17 часа. Читалище Извор. Приказка за стълбата. Те реално няма да разберат, защо е зелено. Не разбира.
Нарича се кликбейт. А. Знаем маркетингови стратегии, за да блеснем. Сега обаче, понеже се почувствах тъпо, че казах, че няма да е скучно. Не, че смятам, че Шекспир е скучен. Просто, особено сред хората на вашата възраст, е разпространено абсолютно погрешното мнение, че Шекспир е скучен и моята мисия в този живот е да зарибявам тинейджерите по Шекспир и да видят, че всъщност е супер интересен, супер забавен, супер готин, супер така соси. Много е соси. Абсолютно. Шекспир е много як. Може това да е заглавието на този епизод. Шекспир е много як. Шекспир е много як. Детелина Станева. Шекспир е много як. Защо? Уилям Ш. Добре, да продължаваме. Детелина, Дени! разкажи ми за твоето айконик Фанта Портокал. Фанта Портокал се роди след една лятна ваканция, която ми се стори много дълга, в която много дълго време не бях общувала с вас и много ми липсвахте. Да, съответно бях свикнала на един малко по-различен режим на общуване. И при първата ми среща с вас след лятната ваканция тръгнах да изричам една лоша думичка и се усетих по средата на лошата думичка и просто бях и стана много неловко, защото се опитвам да измисля сега как да се измъкна и това прерасна в моето айконик Фанта Портокал. Като чуете Фанта Портокал, нещата не са добре. Да, факт. Разкажи за твоето айконик Lovely. Не знаех, че е айконик, не знаех, че е мое. Но Lovely. Ами то се използва, когато ситуацията не е lovely. Обикновенно. Когато ситуацията така отива на къмто Фанта Портокал, преди Фанта Портокал се появява lovely. Това мисля, че е така първа степен на това да си прецакан. Е lovely. Да. Ние имаме разновидност, само съжалявам, имаме разновидност на lovely, което е... Това не беше много lovely от Да. Детелина! Дени! Разкажи ми за твоето айконик, мили хора. Мили хора! Ами какво? Вие сте мили и сте хора. И 2 плюс 2 е 4. Да, това е. Ами нямаме повече айконик неща, за които да се сетя. Затова преминаваме към финалната ни част и тя е една актьорска задача. Айде пак, давай. Детелина, искам да направиш най-мазната, най-прекрасната, невероятна реклама на есенния театрален фестивал. Обаче, като хората на Хенри Пети. All eyes on you. Така. Няма да е фямп, обаче с тази оговорка. Няма да е фямп, защото не мога да Нямаме време да е фямп. пентаметър на момента. Но ще ви кажа, вижте сега, мили хора, ние сме подготвили един много lovely фестивал за вас. Да. И за да се получи lovely, действително lovely, този наш lovely есенен театрален фестивал, ние имаме нужда от вашето присъствие и от вашето въображение. Когато нещо се обърка, вие си представете, че не се е объркало. Когато нещо не стане както трябва, вие си представете, че е станало точно както трябва. И въобще, ако не ни харесате, представете си, че сте ни харесали страшно много. Йоп. Беше ли достатъчно мазно? Да. Хареса ми. Да. Добре. Аутро. Ами, мили хора, ако искате да продължавате да подкрепяте този lovely подкаст и да не става Фанта Портокал, абонирайте се за нашия канал, дайте лайк на видеото, пишете коментари какво искате да правим от тук нататък. Защо ме гледате така? Comment down below. Всичките ни социални мрежи можете да намерите долу в описанието. Това беше от нас в днешният подкаст.
Благодарим ви, че гледахте. Благодарим ви, че... Кой? Виче, благодариш на Етелина за участие. Детелина, благодаря ти за отделеното време в Дели, неучебен ден. благодаря ти за поканата. Моля, пак ще те Неучебен каним. ден. В неучебен ден, в неработен ден. Малко охалтурихме нещата. Малко, мисля, че И минахме сега. границата, колеги. Бързичко, дамата с кученцето. Хайде. Там парадарам, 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 пам, пам, парадарам, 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 пом, пам, парадарам, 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 пом, пам, парадарам, парадарам, парадарам. Стига толкова.